Здрасти. Здравейте! Здрасти. Днес сме на детската площадка и ще слагаме 2 хранилки в парка, за да може после да си създадем традиция да идваме тук да си наблюдаваме нашите си птички. Отиваме да отваряме пакетчетата. Те отваряйте, да видим какво има вътре. Има хранилка. И най-важното сега Храната! ето ви това Ето, 10 годишно момче се справи от първия път. Зузу. Ама цялата ли трябва да си сипе? Цялата. Ама аз това кажа. И едната хранилка е готова. След като сме заредили хранилките, разбира се е важно да съберем всичко след себе си и да рециклираме в синия контейнер. Нека като вършим добро, не замърсяваме след себе си. Следва да изберем подходящото място на нашата хранилка. Нека да е на лесно достъпно място, където след това удобно ще можем да я пълним, но в същото време трябва да бъде недостъпна за други диви или бездомни животни, като кучета и котки. И сега идва най-приятната част – поставянето и наблюдението на хранилките. И разбира се, удовлетворението и щастието от добре свършената работа. А вие сложихте ли вашата хранилка в парка?